И здравейте хора, аз съм Боби Габе Плей. Този път изтрих този сервер, защото имаше някакъв бъг краш на сервера. Сега направих нов сервер, той се казва Godcraft и този път не сме на острови, аз сме в гора. О, ес, хора, там видях една гъбка, една червена гъбка. И хора, и така, и нека да почваме, ще почваме да оцеляваме и нека да почваме да оцеляваме. О, даже две гъбки ми даде. И хора, снимам пак с музика, но този път е друг. Една от любимите ми музики е тази. Крафтинг тейбъл. Ще направим всичко, защото ще копаме. Не ви говоря за предишния клип, копаме малко, ама наистина малко. Чест. Врата за къщичка. Събираме още... Опа. Аз нали имам пръчки? Да, аз имам пръчки. Сега ще си направим... Копаме бързо дървата. О, има много големи дърва. Това ще чува. И хора, това не е епизод 5. А това е... Почваме първи сезон, хора. Баш сега след 4 епизода. Да, така е. И така да събираме повече дърво, за да оцеляваме. О, вземах сапен. А, лопата добре. Меч. Кирка. Какво ще ни трябва? О, още един. Хора, от първия път намерихме на хата да отсия. Само си извадах кирка. Така хора, ако намерим спаунер тук направо ще подър. О, не! Без малко да падна, трябва да мина от другата страна, хора. Моите изследвания започват ето. Наистина бях права. Фасна, какъв говоря аз, като някой ненормални говоря аз. Е така говоря, като ненормални така. Моите изследвания има духове, нещо си говоря и така. О, не, факт, то трябва да чупа листя. Дърва. Айде по-бързо, кой чупи се. То спас, чупи се. По-бързо се копай. Хора, видяхте ли какво намерих? Желязо! Да копаме бързо камъни. По-бързо. Да изкопаем ето в тази блячка. Хайде. Хора, не се тревожете, после ще намеря ланча си. Хайде, не трябва да го изпечеля. Си купам за печка. Още живе.
Опа, с чист. До тук стига е бас. Мако, да го изкопам. Още едно. И аз вече ме запеча. Къде ми е крафтинг тейбъла? То отвънка нужно. Ето хора, аз ви казах, че ще намерим начин за изкачване. Аз ви казах. Така, какво да направим? Печка. О, ние вече ме... Ще чакаме да се пече, докато... Ще използвам между другото дървената кирка. Че аз първо ще отивам в това за овце. Желязото се вижда! Я сериозно. Той варан бебям. После тук ще копнем хора. О, това е внесено в нашата пещера. Къде беше? Там е много дълбоко хора, няма да ходят там. Нуждае се от овце за легло, трябва да направим. Ой, трябва да снимам да правим новата си къща, да. Мама, че в другия епизод е... О, за Бога! Ой. What? Имам 13 въглища. Тоест 13 таран. Исках да кажа. Айде се бегаме от тази пещера. Ужас. Красен. Айде, давай!
Ой, трябва да се прав. Искам да видя как... Значи ще оцеляваме в пещера за сега. Само факт. Ей, тук да оставим едно такова. И стана нощ. Не можахме да си... Да, точно. Оле! Път си правим къща! Давай! Дай побольше. Опа, наха ми сапник. Може да правим аран, не че това е яко. Още песнички. Още песен. Време да използваме нашия вредител лопатата. Мама ти, стара! Гледайте! О, да. О, хора, не трябваше да гледате този Фейсбук, как ми се появи. Гъбка е! Значи на втори епизод ще продължа къщата си, да. Еми хора, аз нямам време за моята къщичка, но... Мамка ти! Мама ти скелет! Леле, как ми изнервя този скелет направо? Ще му пръскам газа на половин час, ама... Стъпи! О, зайчинце! О, тук цялно. Ма хора, ще я прата къща в гората, аз ви казвам. Айде на върха е тук. Да, е тук. Е, тук ще я правя, хора, е тук. И хора, това ще заклипам, надявам се да го е харесал. Нямаше време да снимам за къща как е строи